Радваме се, че сме заедно в Божието присъствие и знаем, че Бог е на наша страна и Той се грижи. Нека всички да кажем, Бог е на моя страна и Той се грижи. Отче, благодарим Ти тази сутрин за това, че си между нас с мощна сила. Благодарим Ти, че Твоето помазание ни докосва, за да ни изцели от всякаква болест, за да ни даде надежда в утрешния ден и да ни помогне да отстояваме до край в попрището на вярата. Отче, тази сутрин вярваме, че Твоята любов е толкова безгранична, че ни спасява чрез жертвата на Господ Исус Христос. Тази сутрин ние вярваме, че Твоето присъствие е толкова силно, че то ще изцелява, ще насърчава, ще издига в победа всеки един, който вярва и в постоянство и добри дела търси Твоята воля. Отче, в името на Исуса те молим, дръж ни в ръката си, пази ни в Твоята благодат, изчиствай и откорен всяко зло в живота ни и ни помогни тази сутрин с веселие да почерпим вода от изворите на спасението. Благославяме това събрание с мощна сила. Благославяме го за изцеление, което идва на крилата на Божието помазание. Благославяме го с вяра, че Господ стои на трона и прави чудесни неща за нас. Нека да отдадем слава на живия Бог.
Ние хвалим Те, Боже, докато сме живи, Татко. Няма да спрем, Боже, да Ти отдаваме слава, защото само Ти я заслужаваш, Господи. Ти заслужаваш всичко, Боже, Ти заслужаваш да си на първо място в наши сърца, Господи. И аз благодаря тази сутрин, Боже, че сме събрани тук, за да хвалим Теб, Татко. Не заради нещо друго, Боже, но за да хвалим Теб, Исусе. Защото Ти си най-важният тук, Боже. Ти си тук още преди нас, Господи. Ти знаеш какво ще стане днес, Боже, и Ти си определил най-доброто за нас, Господи. Ти чуваш моя вик за милост. Исус, Синът на Бог, достигна мен с любов безкрайна. Славата Ти днес изпълнен и пленен с хвала, о, с хвала. Ти единствен си, достоен и велик за слава, о, за слава. Изнес в планините, Бог могъщи си. Че Ти си крепост за мен, дори в мрачен ден, че на кръста Ти поти, за да ме освободиш, разчупи моя страх. Разтърсва планините, Бог могъщи силен, слиза между нас, слиза между нас. Идва да спаси сега, както ме
Господ е силен, верен спасител, на всяко име високо издигна. Той изцелява, освобождава, Той е Бог, наш Бог. Господ е силен, верен спасител, на всяко име изцелява, освобождава, Той е Бог, наш Бог.
Алелуя, слава на Бога! Добре дошли в Църква Светлина на света, City Point България. Заповядайте да седнете. Това е най-доброто място в град Пловдив, където можете да бъдете тази сутрин, независимо от времето, независимо от обстоятелствата. Аз се радвам, че има хора, които са посветени, търсят своя Създател, Спасител и Господ и са готови в неделя сутрин да слушат гласа Му. Искам да ви насърча с един стих от книгата на пророк Осия, 6 глава. Там започва още в първия стих. Хайде, нека се върнем към Бога. И това е призив от Господа всеки ден към Неговите хора. Хайде, нека се върнем към Бога. Каквото и да сме преживяли тази седмица, каквито и трудности да сме срещали, с каквото и да сме били буквално окупирани, защото аз знам, че много пъти живота ни е като окупиран от ангажименти. Днес има призив от Господа и той е записан в Библията. Това не е призив от човек. Хайде, нека се върнем към Господа. Той нарани и той ще изцели, но той ще ни постави отново в правилна позиция. Ако ти си паднал, ако ти си объркал нещо, ако нещо с твоята позиция и взаимоотношение не е наред с хората, то оправи отношението с Бога и той непременно ще те постави в правилна позиция. След няколко дни ще ни съживи. До третия ден той ще ни въздигне, ще ни направи чисто нови, живи и да стоим отново на крака, подготвени да срещнем лицето му. И аз ви насърчавам. Бъдете живи за Господа, бъдете пламенни, защото много скоро ще трябва да посрещнем лицето му. Той е способен и верен, доброто дело, което е започнал всеки един от нас, да го завърши до неговия ден. Той ще се появи като зората, толкова сигурна е ежедневната му поява. Насърчавам ви, хора, в понеделник, във вторник, в сряда, в неделя, неговата поява за твоя живот е сигурна. Просто търси го на първо място в живота си. Той идва като дъждът, като пролетния дъжд, който освежава земята. Така че аз ви насърчавам с тия стихове. Има бъдеще за нашата църква, има бъдеще за твоя живот, има бъдеще за твоето семейство. Искам да направя нашите съобщения. Ние се събираме тук на официални богослужения всяка сряда от 18:30, което е, макар и по-малка част от събранието да присъства, е привилегия в това съвремие, в което живеем, да имаме събрание в сряда. С прискърбие мога да го кажа, че много църкви анулираха събранието си в сряда. Няма събрание в сряда, но ние ще постоянстваме, както пастора проповядаше преди време, ще подкрепяме добрите практики, нека се връщаме към Бога, нека го търсим, той ще ни направи да стоим отново на нашите крака, независимо какво срещаме в нашото ежедневие. Нашите събрания в петък, също така имаме официално богослужение в неделя от 10 часа. И хората казват, добре бе, защо в неделя? Това е някаква религия, някаква традиция. Едно време се събирали в 1:30 в катакомбите през нощта, защото са били гонени. Но знаете ли, още преди около 2000 години, когато Исус Христос възкръсна, първите хора, първите негови последователи, ученици, както искате ги наречете, мъже и жени, отидаха на гроба и го видяха възкръснал. И там имаше думи от един ангел. Защо търсите живия между мъртвите? Няма го да възкръсна. От близо 2000 години насам всички християни, неделя сутрин, купнеят за тази среща със своя възкръснал Спасител, да го видят, да го срещнат, защото той е между живите, той не е между мъртвите. И аз се радвам, че съм в събрание между живите. В петък са нашите богослужения в молитвени. Аз знам, че това е служба към Бога. Това е много сериозно нещо, което ние правим. И аз вярвам, че хората започват все повече и повече да го разбират. Възрастните хора в тази църква, които са минали през трудностите в миналия век на един тоталитарен режим, разбират силата. Когато са молитвени събрания, съм слушал много възрастни хора, молят силно. Понякога съм чувствал, че някой пристига с мотор на паркинга. Се обърна ви, кой възрастен човек да се моли на езици. Звучи като Харли Девисън, но не е Харли Девисън, а е молитвата на някои от възрастните хора. Понякога младите звучат като 125 апреля, все от някъде почни, продължаваш в това, и твоето мощно и ще промени, ще промени, ще промени живот, семейство, за това казвай. В 18 в събота са наши събрания. Ти да видите точно стандарт, повядайте. Залата е спортна зала, леко атлетически турнир. Всички са отпред Бога. Един казва, че заграда копията, готви за висок. Но всички качат, бикат пред Бога и са ви, че са заедно хора пред си на Исус Христос. А ваш млади хора, доведи ги, заповядайте на това място. Искам да и още една реклама.
реклама, която е изключително, защото е просто реклама на наше събитие. За мен това е събитие, което е значение за града ни, а защо не и за областта ни. Това е нещо, което Бог е вложил в сърцето на нашия пастор. И преди да направя рекламата, може ми по нашия концерт и 1 октябри. Да бъдем част от семейството на City Point Църква е голямо благословение и привилегия. И понеже аз следа църкви, които имат влияние в световен мащаб, и виждам, че това е църква, която има огромно влияние в света. Преди всичко за нас като хора, които си имаме нашето ежедневие в нашия град, искам само да споделя нещо. Църква City Point е на 57-мо място в света между църквите, които влияят в тази планета Земя. Искам да кажа, че това не е 57-та църква по големина, а това е 57-та църква по влияние. И ако имате представа, нациите в тази земя са около 200, 57-мо влияние, това означава, че наистина тези хора влияят в света. И не е лесно, мога да кажа, че много хора се опитват да направят взаимоотношения и контакти с такива църкви, но не е лесно. Необходимо е Бог да влага в сърцето и от двете страни на пасторите да започнат такива заветни взаимоотношения. И аз съм много благодарен за това, че пастор Божидар, Бог вложи в сърцето му да бъдем част от City Point фамилия, City Point семейството на църкви в целия свят. И за да ти обърнат внимание и да те приемат, това означава нещо. Означава, че ти първо си повлиял в твоя град, в твоя град, в твоята страна. Означава, че си личност и служение, което има какво да кажеш дори и в световен мащаб. Такъв вид църкви не се хващат с който и да е. Това е голяма привилегия, че те са решили да инвестират време, духовни послания и всичко, което са те в църква като нас. Аз следа редовно тяхното хваление, тяхните прояви, гостите им, понеже вкъщи имам няколко християнски телевизионни канала. И когато гледам хваление на Hillsong, когато гледам Third Day, Casting Crowns, виждам, между тях всички постоянно пускат хвалението на City Point. И това е хваление, което върви по целия свят, младежите от целия свят харесват и днес дава тон в света, в християнския свят, относно хваление, поклонение, музика и стандарт на живот между християните. Така че това е едно огромно влияние и една голяма привилегия, пастор Джоел Рамзи, синът на Марк Рамзи, да бъде между нас в този концерт. След това той заминава, за да разберете, че сме част от сериозна програма. След това той заминава в най-голямата църква в Швеция, оттам в Лондон. И това си е голяма привилегия от Бризбен по пътя за Швеция и Лондон, някой да спре в Пловдив и да освободи това, което носи. Така че аз ви насърчавам, поканете за този концерт хора, християни и нехристияни, лоши и добри, каквито искате, приятели и неприятели. Защото Исус каза една притча, че той е дошъл да изцери болните, които имат нужда от лекар. И понякога аз съм готов стига да има подготвени хора, да отидем по улиците и да срещаме хора, които са наркомани, хора, които са алкохолици, хора, които са добри, хора, които са студенти, хора, които са работници, всякакви хора. До моята работа на площад Съединение по цял ден има младежи, които карат скейтбордове, BMX колелета и те стоят на пейките, докато почиват. И всеки ден едно и също. И понякога аз ги питам, какво правите тук? Не ви ли омръзна? Скучно ли ви? Не знаем какво да направим друго. Това е, което знаем, това правим. И аз съм сигурен, че ако отидем до тези млади хора, скоро ние ще имаме флайери, ще имаме брошури, ще можем да раздадем, ще можем да поканим. Правете реклама в интернет, чрез Фейсбук, по всякакъв начин.
който имате възможност, ако отидем до други хора, ако отидем до мотористи, ако отидем до всякакви слои в обществото, казвам ви, хората са гладни, те ще откликнат и ще дойдат. Доведете всякакви хора, колкото намерите, защото в Лука 14 глава, 22 стих се казва, имаше там една огощение, една сватба и се казва, и слугата каза, господаро, каквото си заповядал стана и още място има. И аз виждам, че в City Point Lodiv още място има. И господарят каза на слугата, излезте по пътищата и по оградите и колкото намерите, накарай ги да влязат, за да се напълни къщата ми. И знаете ли, за първи път, когато четох тези стихове, за тази, подготвяйки се за тази реклама и за това съобщение, видях за първи път, че тук е записана думата накарайте ги. И аз винаги съм си мислил, да, никой не може да вкараш на сила в Божието царство, никой не може да вземеш да го докараш на сила. Това сега някакъв нов кръстоносен поход ли е, грешките от миналото, но по някой път, когато казваме накарай, ние обикновено се сещаме за насилие. Но аз ви казвам, за думата накарай се крият много-много неща. С други думи ще употребя някоя по-приемлива дума за обществото. Мотивирайте ги да дойдат. Направете всичко възможно да дойдат. Направете го така, както гори в сърцето ви, без да се срамувате. Защото ако отидете ги поканите, елате на един концерт за младежи и те ви питат какъв концерт? Ами какъв концерт? Концерт като концерт, като всички останали. Е, няма да дойде, ако е като всички останали. Но ако има нещо различно и това го виждат в теб, в твоите думи, в твоите очи, в твоето поведение, казвам ви, думата накарайте ги да дойдете, ще получи друг смисъл за вас и за тях. Така че ви насърчавам, бъдете активни за този концерт и направете всичко възможно. И преди да съберем дарението, искам да направя една малка реклама за едни книги, които не са малка реклама, но за големи хора. Не са никак малки хора. Това са едни, бяха млади хора, когато аз за първи път слушах посланието им, но днес те са зрели, хора над 50 години, едно семейство, което аз много обичам. И както виждам и пастор Божидар, който разреши и направи цялата тази организация да ги имаме тези книги и да направим тази презентация. Това са едно семейство, което не просто има послание от Бога към Христовото тяло, но това е едно семейство, което живее това, което проповядва. Те са силни, те са постоянни, те не се отказват и техните послания са изразени, посланията на Бог към техния живот са изразени в тяхните книги. Това са Джон и Лиза Бивиер. Това не са нови книги, но са книги, които са актуални. Нови са за нашата книжарница. Джон и Лиза Бивиер са на, както казах, над 50 години, около 55 години. Веднъж имахме възможност да бъдем на едни тяхни събрани извън България. Мога да ви кажа, че това е просто една млада баба. Пожелавам на всички да имате такива баби. Дойде с Кавазаки Нинджа. И тя е на 55 години, има внучета, но не се спира да търси оригинални начини да мотивира хората да дойдат и да напълнят къщата на Господа, както казва в Лука. Така че тяхните книги ще рекламираме. Това са книгите на Джон Бивиер, Примамката на Сатана, актуално послание за хора, които искат да бъдат освободени от огорчението, от примката, в която са попаднали на непростителност. Другата книга, която на Джон Бивиер е Пламново сърце, за хора, които, както казва Исаия, замъждял фитил няма да угаси. Усещат, че нещо става с огъня, но искат още повече огън в живота им. Огън от Господа, Пламново сърце от Джон Бивиер. Страхът от Господа. Страхът от Господа е много силно послание и въпреки това понякога има голямо противоречие между християните. Те започват да цитират този стих. Ами нали казва, че съвършената любов изпъжда всеки страх. За какъв страх от Господа става въпрос? И когато Джон Бивиер е бил покъртен от една ситуация и Бог му е дал това послание, е бил в затвора на посещение на един от най-големите служители през 80-те години на миналия век, който е в затвора заради някои грешки с банкови документи. Казвам грешки, защото не искам да съда никой. И когато казва, бях при него, и аз му казах, кажи ми, Бог правеше толкова чудеса чрез тебе, спасяваше толкова много хора, обръщаше нациите. Кога спря да го обичаш, че извърши тези грехове? И той със сълзи казва на очите ми, знаеш ли, Джон, аз никога не съм спирал да обичам Исус, дори когато правих тези неща. Проблема е, че спрях да се страхувам от Него. И аз знам, че Исус е нашия Спасител, нашия Изцерител, Той ни обича и умря на кръста за нас, но има и още един стих. Един ден всички ще застанем пред Христовото съдилище и ще отговаряме за постъпките си. Така че страхът от Господа е много важен днес между християните. И другата книга е Победа в пустинята, каквито и трудни обстоятелства да преминаваш. Ти можеш да имаш победа с Господа, защото Той е по-голям от всичко, което срещаш на твоя път. Лиза Бивиер, както казах за нея няколко думи,
истинска мяра за жена. Гневете се без да се грешавате. Тая книга много ми е помогнала, защото аз много съм се борил с гнева до щупване на мебели. Но научих как да се гнева без да се грешавам. Предай се на Бога с любов и по-нататък ще поръчам и още книги. Има една книга специално за жени, която се казва «Жените са отговор, а не проблем». Така че всички жени могат да си отдъхнат спокойно. Вие не сте проблем, вие сте отговор за това общество. Насърчавам ви, купете си тези книги. Искам да дам думата на пастор Божидар за още една. Дискуса ще го съберем по време на проповедта, така че бъдете на штрек. Добро утро, как сте? Забраних на Тошко да рекламира една книга. По принцип Джон Бивир трябваше да бъде гост в нашата църква много отдавна. Срещнахме се с него в City Point, Австралия и Бог направи интересна среща, няма да кажа как, така че да може да го поканя. Пътувахме в един самолет и така нататък, и така нататък. Но, след като стикова мнението си с някои български автори, или там не знам какви колеги, изведнъж спря да иска да дойде и така и още не е дошъл. Защото е по-лесно да развалиш, но и той дойде веднъж инкогнито май, на бърза ръка. Защото е по-лесно да развалиш една работа, отколкото да я изградиш. Не знам колко от вас вярват и знаят, че да изградиш едно нещо означава постоянство. Ако аз не съм пастор, ще бъда строител. Аз обичам да строя. Обичам да нареждам тухли. Обичам да гледам планове. Обичам да виждам как отто се ражда. Строителството означава и постоянство. Дадеш неговото, след това да мобилизираш мечтите си, видението си, след това събираш необходимото, поддържайки мечтите си и ставиш да ги изявиш, да запалиш един архитект, който да нарисува пространствено това, което имаш и след това да започнеш да го реализираш. Ти, когато правил ръчки на архитекти, правят нещо и казват, и да ти направи проект, който визуализирането ти. Имам нужда. А защо? Защото аз го много отдавна. Аз нямам те проект да реализирате си този проект в визуализирането ми. И аз като строители, някой път се задава. Аз съм тук ли? Как дирам реде? Ако ми учиш, изливам бедна и да върху, че не ме казнеше тази. Колко това захвърля бетон? Така. За каква е между мен и хората? Плащам стоя. Има някакъв. Едното е видението. Това си иска видението е важно. Но колко остават сега мечтите? И колко си като власт на Дунава в последния момент инструкциите, които се случат, като са прочие, Тошко каза нещо много интересно. Той каза, някои църкви анулираха срядите. Знаете ли защо? Има два вида църкви. Магазини за надежда и място за срещане на вярващите. Продавачи в магазина за надежда или място за срещане на вярващите. Вярващите хора имат видение.
Те виждат неща, които не съществуват. Те извикат действително съществувание, онова, което не се вижда. Грешни ли са? Да. Виждали ли сме примери на вярващи хора, които са в затвора? Виждали ли сме пример на вярващи хора, които са в затвора на порока си и на греха си? Да. Единственото нещо обаче, което доказва тяхното, единственото нещо, което тяхното падение доказва, е, че са хора. И нищо повече. Ваня, айде да направите това, което съм казал, да изгасите всички останали светлини. Знаете как се изгася? Благодаря. И така, тази сутрин няма да имаме видео по интернет, защото ние не сме място, където да продадем малко надежда през екрана. Тази сутрин аз няма да сложа, да ви застана пред вас и да ви кажа: скъпи хора, които ме гледате в интернет, сложете си ръката на екрана и Божията сила ще мине през него и ще ви изцели. Аз искам да говоря за нещо, което се изгражда тухва по тухва. Безсънна нощ след безсънна нощ. Сутрин след сутрин. Вечер след вечер. Падане след ставане, ставане след падане, което се нарича християнство. Лидерите днес в екс-християнските държави се отказаха да пазят християните. Християнски водачи се отказаха да вярват, че Бог може да изцелява и днес. Но сякаш дискуса не го спряхме. Спряхме да вярваме в изцелението, но не спряхме да събираме дарение. Спряхме да вярваме в кръщението в Святия Дух, но не спряхме да казваме на хората, че трябва да си дадат десятъка. Какво е грешното? Обърни се към човека до теб и му кажи: не се отказвай. Не анулирай мечтата на Бога в твоя живот. Защо се събираме в неделя сутрин, попита Тошко, а не в катакомбата в 1:30? Защото в катакомбата в 1:30 никой няма да дойде. А ние трябва да съберем дискуса, трябва да пътим сметките, трябва да се случат нещата, трябва пастора да е с добър костюм и с хубави обувки. За да се случи това, трябва да съберем дарение. Докато Тошко говореше, по едно време се разсеях и ми стана скучно. Шегувам се. От определени хора във Фейсбук имам съобщение, когато пуснат нещо, знаете как става това. И един мой приятел от София, много добър приятел, написал в 9:31, написал: дъжда спря, нямате оправдание. Кво става с нас, Божиите лидери? Какво става с нас, Божиите лидери? Бърни се към човека и теб му кажи: няма да победиш, ако си уморен. Няма да победиш, ако си уморен. Няма да победиш, ако си уморен. И аз искам да видим хора, които живеят повече. Колко това си искат да живеят повече от 100 години? Една от основните причини, заради които хората умират млади, че са уморени от живота. Една от основните причини, заради която хората умират млади, че на 60 години започват да си казват: аз съм вече за пенсия. Нека да видим тези млади хора, които помолих и с това изпитание на тези млади хора. Това е папата ли? Аз, слава на Бога, 100 години искам да видите изражението на лицето ѝ, прическата. 100 години. 100, над 100 години. Това са снимки на столетници. Вижте очите на тая жена. Над 100 години. Продължаваме. Вижте тази жена. Над 100 години. Се жени, така е. Две близначки. Това още повече ме кара да вярвам. Благодаря, благодаря. Опа!
Ето защо жени трябва да ни уважавате много. Така или иначе, вие не изпивате соса. Свиря на пиано над 100 години. Вижте червилото и очите. Над 100 години. Дали всички тези хора вярват в Бога? Дали всички тези хора са християни? Дали всички тези хора са истински посветени на Божиите принципи? Как мислите? Надали? Япония е една страна с хора, които живеят над 100 години, много хора, които живеят над 100 години, те изобщо не са християни. Какво е нещото, което кара хората да живеят повече? Желанието да продължат напред. Хъса да не се откажат да живеят. Като бабата на Ашли, която каза, ако аз си помисля, че съм на 105 години или на 107 години, ще умра на същия ден. Не се отказвай. Защото умората довежда до падение. Колко от нас имаме хъс за живот? Колко от нас имаме желание да продължим напред? Колко от нас са диагностирани с рак на нещо си и продължават да живеят, и продължават да се борят, и продължават да вярват в утрешния ден? И аз се предизвикам да вярваш, че Бог ти е поставил възможности да изградиш едно добро бъдеще чрез вяра в това, което е в ръката ти. Зависта е нещо, което те кара да се отчаиваш. Зависта е нещо, което те кара да се уморяваш, че никога няма да постигнеш. Аз никога няма да постигна да имам, да стана космонавт. Но това не ме кара да провеждам акция антикосмос. Коя е твоята мечта в живота и отказва ли се от нея? Една от основните причини, заради които се отказа, е, че нямаш постоянството да изграждаш тухла по тухла. Онова, което искаш да видиш съградено. При 15 години застанах на прелеза в град Пловдив между Войводиново и на Рогошкия прелез, не на Войводиново, Рогош. Нали Рогош беше? Както да я бъркам. Гробищата къде са? Така, след гробищата, посока извън Пловдив, има един прелез. Аз идвам от извън Пловдив към... И там трябваше да спра и в храстите да се преоблика официално, за да бъда на богослужението. И Святия Дух ми каза, няма връщане назад. Ако миниш този прелез, няма връщане назад. Това беше една църква, която беше абсолютен хаос. Едно ТКСЕ след, по времето на Жан Виденов. Това ясно го казвам. Един квадратен метър офис, 36 човека на заплата. И аз трябваше да започна да режа и да правя и да изграждам. Никога няма забравя една пророчица, която казваше, пасторче, имам пророчество, 3 месеца ще си тука и си тръгваш. Те имаха източник, нали, тя имаше източник на пророчеството, ама той не беше от небето, той източник. И аз към скъпа сестро, понеже аз съм сега пастора, ти повече в тази църква няма влезеш, докато аз не си тръгна. И ако пророчеството е вярно, ти много бързо ще се върнеш. Ако не е вярно, ще трябва да се намериш друга църква. И аз не съм се променил, освен подхода, че няма да изгоня вече такава лъжа пророчица, макар че защо не, Библията така ме учи да правя. Но се, брат Тошко, само ти казваш, ами пък ти тогава изобщо те нямаше в нашата църква. Тия, които бяха тогава, нещо не казват амин. Живот! Живот!
Никога няма забравя първата си проповед преди да видя това видение. Върнах се от Корея и видях това нещо. Видях 3D проект на това, което Бог иска да направи в Пловдив и България. Застанах пред цялата църква и казах: скъпи брати и сестри, в този огън има много горещи картофи и аз ще ги извадя. Но проблемът за някои хора е, че ще ги изям аз, а не те. Хората много обичат да едат извадени от други хора картофи от огъня. Обърни се към човека от теб и кажи: няма да стане тая. Така. Утре сутринта ще имам оперативка на всички хора, които работят за мен, около 65 човека. И им дадах една сериозна задача. Да видят един филм. Само след малко ще видим трейлера на този филм. И ще разберете защо виденията се провалят. Защо, въпреки че има хора, които не се отказват, и аз ви препоръчвам горещо тази книга на Джон Бивир, не се отказвай. Това е книга за лидерството. Това е книга не за лъжата, за истината. Днес има война. Колкото аз вярва, че човечеството е във война. И знаете ли каква е войната? Това е войната на идеи. Това е войната на идеологии. Това е войната на една идея спрямо друга идея. При 50 години започна една война, която продължава, и ние си мислим, че тя почна при 50 години. Не. Хилядолетие след хилядолетието. Хилядолетие след хилядолетие. Хората, които са носители на доброто, се борят с хора, които са носители на злото. И това е един постоянен превес. И ние търсим коя посока да застанем. И аз ти казвам, приятелю, никога не се отказвай да разбираш истината. При 25 години аз обещах да служа на Бога. През годините не съм се отказал. Но съм имал различни партньори. По пътя съм си срещнал хора, които са били антикомунисти, но които са се огънали поради една или друга причина, въпреки че са били много гонени от комунистите и са били антикомунисти, те са се останали антикомунисти, но са се огънали примерно пред мамона. Огънали са се пред други неща. Те са покорили върха, но са се отказали за нещо друго. Тази сутрин аз искам да ти кажа, че видението може да се случи единствено и само, ако не забравяш посоката. И единствено и само, ако не забравяш правилата. Готов ли е трейлера на Еверест? Пуснете го и спрете тези лампи, ако обичате. Български нямаше ли трейлер български? Our bodies will be literally dying. Everest is another beast altogether. How you doing? I'm back. Doug Hansen. What do you do when you're not climbing, Doug? I deliver the mail. First mailman on Everest? Hope so. I like that. Sit down, man. Climatize. How's the weather? It's good. I wish I was with you. One day, you, me, and that little Sarah will all go climbing together. So today's the day, huh? It's dangerous. Why? I have kids. They see a regular guy can follow impossible dreams. Maybe they'll do the same. I'm on the top of Everest, Alan. We made it. Go to Rob. There is a massive storm headed your way. Connor. Way! John, let's go! Hurry up!
gotta come on down. There's no oxygen. You go. I'm done. No, I'm not leaving you behind. Come on. It's gonna take all we got. We're all getting down together. Now let's go. If anyone can make it, you can. Съжалявам, че тези, които не знаят английски, не намериха отзад българска версия. Не, че аз знам, ама тия думи ги разбирам. Faith, вяра, family, семейство, love, любов. Историята се разказва за един човек, който е лидер и който не се отказва, но допуска фатални грешки, заради които умират хора. Това се случва в християнството днес. Всички ни имаме посока да покорим Еверес. Всички имаме цел да стигнем върха. Всички имаме заветната вяра да докоснем с пръст върха на света, което за нас, християните, се нарича спасение, вечен живот, живеене по правила и норми, които да ни отведат в небето. И има лидери, които трябва да ни водят. Но те са хора и допускат грешки. Тази сутрин аз ще се опитам да ти помогна да останеш верен в постоянството, което означава да не се отказваш. Срещнах един човек, който работеше в една обикновена и простичка работа. И този човек беше завършил високо образование, имаше високо образование, беше достигнал невероятни неща в своята образователна, невероятни нива в своята образователна програма, които аз никога не бях постигнал. Но той стоеше пред мен и ме обслужваше за минимална заплата. А аз стоях от другата страна на бюрото и купувах от него продукт, който трябваше да осигури заплатата му. Вярата е нещо, което не можеш да скриеш подчиник. Каквото и да купуваш, каквото и да правиш, както и да се случва, където и да си в обществото, където и да си в пазара, обществото, вярата ти избоява. Интересно е да видя как много хора не са готови да изявят вярата си. Това означава, че подчиника няма нищо. Но вярата, която дори и леко прикрита подчиник, трябва да излезе, когато ченика се махне, има вяра, има светлина. И така тази ситуация, този човек говори, аз разпитвам, стигам до сърцето му, до някъде, разказвам и историята си. Опитвам се аз да му разкажа нещо и той да ми разкаже нещо, за да стигна до същината. Които ме познават, знае, че винаги се опитвам да стигна до същината. Имах един приятел, казва се пастор на една църква, няма казва как се казва, пастор на една църква. При 20 години, когато бяхме млади и по-вярващи, нека така да се изразя, живота ни беше обрулил много. Бяхме по-искрени един към друг. Аз продължавам да го обичам. Имахме съревнование. Знаете ли какво ни беше съревнованието? Разкарваме се през даден град Хикс и гледаме часовниците, кой ще срещне първия човек да го разпознае, че този човек е благоприятна почва и колко време ще му отнеме да му благовества и дали накрая този човек ще се съгласи да се молим за него. Имахме такова съревнование. Правили сте такива състезания? Състезания по благовестие. Тази сутрин пръвно предизвикам хората, които вярват,
в Бога и вярват, че ние трябва да достигнем до новите, до младите хора в този град и в тази страна и в това място, аз ви предизвиквам, 31 октомври е време, в което може да поканите хора. Аз не го правя, за да се покажа пред хората. Аз не го правя, за да покажа на City Point колко сме добре или колко сме зле. Всяка неделя и всяка сряда моите модератори в City Point знаят колко човека има в тази църква и колко тези хора са подкрепили тази църква. Ние нищо не отчитаме, нито крием. Ние просто искаме да повлияем този град и младите хора и тази страна за доброто и за Бог. Така че предизвикам ви да изявите, да споделите Евангелието. Не е ли хубава тази дума споделяне? Обърни се към човека от теб и му кажи, сподели в твоята социална мрежа. Сестра Ани, бати Колю, социалната мрежа може да е пазара за маслини. Сподели в твоята социална мрежа. На моята майка, здравей майче, ако ме гледаш, на моята майка социалната мрежа е Фейсбук. Аз затова имам Фейсбук. Тя ми се обажда по Фейсбук. Сутринта в 6 часа ме събужда и каза, сине, благословенна служба. Така че сподели в твоята социална мрежа и доведи хора при Христос. Е така, приятели, искате ли да видите вашата къща построена? Библията сравнява нашия живот с къща. Колко от вас са си чели библийките и знаят за това? Като казвам библийки, имам предвид поне новото завече. Ако каза библийчинцита или нещо още по-умалително, ще е Евангелието на Йоанна. Ние постоянно, лидерите, се опитваме да минимизираме изискванията за постигане на върха и за това се случват трагедии като филма за Еверест. Обърни се към човека от теб и му кажи, нека твоята история на живот да бъде положителна, а не отрицателна. Може би Холивуд няма да направи филм за твоята история, ако си просто един човек, живееш благословен живот. Може би от твоите грешки няма да си извадят вина и 6 човека няма да умрат, но ти ще бъдеш истински благословен и щастлив. Каква е твоята история? Каква е твоята истинска история? Докъде можеш да стигнеш с компромиса, за да постигнеш това? Всички правим компромиси, всички сме хора, но има трагични компромиси. Когато си на Еверест, в антагонистична среда, която само няколко часа грешка в програмата и можеш да умреш, няма място за фамилиарничене. Грешката на този лидер беше, че един неподготвен човек му се даде правото заради умиление, заради фалшиво милосърдие, му се даде правото да докосне върха. Само след няколко минути това му костваше живота и само след няколко часа това костваше живота на още 6 човека. И така християнството, приятели, е не просто да не се отказваш, но да постоянстваш в правилната посока. Има много хора, които не се отказват от инат, има много хора, които не се отказват от злобата си, има много хора, които не се отказват от завистта си, има много жени, които не се отказват от неправилната посока, в която са влезли в брака, има много хора, които не се отказват от погрешните съвети, които баща им или момчешката компания им е дала за жените, има много хора, които не се отказват от злите си навици. Тази сутрин аз ти говоря да прегърнеш книгата на живота и да не се отказваш от нейната правилна цел, без значение какви обстоятелства се случват в твоя живот. Без значение. Не се отказвай. Означава постоянство в правилната посока. Означава търпение, означава верност, дисциплина в принципите и дълбока упоритост. Една жена, историята не можахме да я намерим в интернет, една жена се е случило да се разболее или да получи инцидент, нямам точен спомен.
И се наложи от 64 до 64-тия си рожден ден, ако не се лъжа, да живее в инкубатор, от който се вижда само главата й. И въпреки всичко, тя е продължила да живее. Едно младо момиче в западна държава, в изкривени и неправилни закони на хуманизъм, трябваше за правителството и властите одобриха нейната евтаназия, просто защото била депресирана. Депресирана до такава степен, че вече няма надежда. След всички биологични тестове се оказало, че това момиче е живо и здраво. И 100% тялото й функционира. Но то е трябвало да умре. Поради нейния собствен избор, роден от нейната депресивност. Какво е нещото, което ражда твоята посока? Какво е нещото, което ражда твоето бъдеще? Римляни, 2 глава, 6 и 7 стих ни казва. Винаги съм се радвал, когато християните си носят библиите, и винаги съм се чувствал зле, когато християните си показват библиите. Има един такъв модел на поведение, той го няма в нашата църква, където на неделя сутрин всеки си идва с една дебела библия, за да покаже колко е християнин. И това е порочен модел. Но има един модел на поведение, който го има в нашата църква, дето всяка неделя сутрин хората се сещат, че всъщност християнството означава библия и библия означава християнство, когато пастора прочете първия пасаж. И ако пастора не прочете нито един пасаж, което също не е грях, нали? Не е грях да си говорим без да четем Библията, но да говорим за Библията и за Христос. Никъде Библията не казва, всеки, който проповядва, трябва непременно да направи цитат. Исус не правеше цитатите, всичките му думи бяха цитати. Аз си мисля, че най-успешната проповед не е да цитираш Библията и между цитатите да казваш какво е твоето мнение. А понякога, като няма какво да кажем от амвоните, по-хубаво да прочетем една глава и да се седнем. Римляни 2 глава, 6 и 7 стих. Който ще въздаде на всеки според делата му вечен живот на тези, които с постоянство, хайде всички кажем думата постоянство и добри дела. Постоянство и добри дела търсят слава, почест и безсмъртие. Аз търся слава на нашия Господ Исус Христос в нашия живот. Като лидер и пастор, аз и брат Данчо, всички ние двамата и всички лидери и пастори в тая църква сме се обединили да заведем правилните хора на правилното място. Безпринципно и безкомпромисно. И аз вярвам, и съм абсолютно уверен, че безсмъртието е възможно на онези, които следват Бога. Не онези, които са съвършени по своето собствено съвършенство, но онези, които следват Бога. И така, който ще въздаде на всеки според делата му, вечен живот на тези, които с постоянство в добри дела търсят слава. Срещу мен стоеше един човек, който беше много образован, но беше пропуснал вярната посока. И той не беше успешен. И аз, когато си тръгнах от това място, казах: Господи, благодаря ти. За първи път се срещам с толкова агресивно неверие и арогантност, и надменност. Неговата, той чака от мене помощ и е надменен в своето неверие. Казах: точно така. Мислиш, че има Бог? Къде е Бог? Обърни се към човека от теб и му кажи: Бог е в твоя живот днес. Бог е в твоя живот днес.
Онези, които с постоянство. Колко от вас вярват, че вечният живот е и тук на земята? Аз съм абсолютно сигурен, че вечният живот е изражение. Изражението си в божествените благословения тук на земята. Аз съм абсолютно сигурен. Аз съм живял в бедност и богатство. В имане и в нямане, в лишение и в последствия от грешки или в решение и последствия от тях благословение. Но аз никога няма да се отрека от вярата си, че моята и твоята вяра имат изражение в твой и мой живот. Ако хъса за живот, аз не знам каква е причината за блясъка в очите на тези столетници, но по някаква причина хъса за живот продължава да блести в тяхните очи. И аз искам да видя този блясък в моите очи на 105. Може да се случат много неща, но блясъка за вечния живот трябва да продължи да гори. Израза на вечния живот има и израз в нашия собствен живот тук на земята. Разбира се, това означава и в материални благословения, разбира се, това означава в качество на живот, разбира се, това означава в много-много различни причини. Библията ни казва, че Бог търси 5 човека, които да са верни и да благослови една страна. Бог търси 5 човека, които да излязат от злобата, които да излязат от аморалността, които да излязат от порока, които да излязат от едно такова дълбоко падение. Каквото беше Содом и Гомор, ангелите минаха през града и всички искаха да ги имат сексуално. И тогава, когато ги нямаха, и те искаха да направят война и да убият човек дори за тях. И когато вече бяха слепи, те продължаваха да вървят в неправилната посока. Приятелю, усещай знаците на природата. Усещай знаците на Бога в твоя живот. Усещай знаците на Бог. Не бъди като Содом. Къде беше, кога едно общество става Содомско и Гоморско? Когато дори ослепени продължават да вървят в порока. Продължават да вървят в порока. Колко от вас не обичат мед? 2, 3, 4 човека. Медът е израз на постоянството. Израз на постоянството. Всеки ден, всяка минута, една от десетките хиляди пчели в кошера събира и събира и събира. Събира и събира и събира. Всеки един трябва да направи нещо си. И ако се върнем на тази експедиция за Еверест, един човек имаше отговорността в бутилките да има кислород. Ако всичко се провалеше, кислорода щеше да помогне, докато дойде помощта. Но има една българска приказка, казали на лисицата, тя на опашката. Колко от вас се знае тая приказка? Казах на лисицата, пък тя на опашката. Когато лисицата трябва да свърши една работа, пък тя е казва на опашката, със сигурност нещата може да се провалят, когато вълчо дойде. Библията ни казва, че всяко нещо ще бъде изпитано с огън, означава, че твоята вяра ще бъде поставена в форс-мажорни обстоятелства, за да се проличи нейната стойност. И ако в тези форс-мажорни обстоятелства твоята вяра отстои на огъня, то тогава тази вяра е истински стойностна. Въпросът е как да изградим такава вяра, която не се отказва от нито едно форс-мажорно обстоятелство. Обърни се към човека от теб и му кажи, намери решение.
Има проклятие. Аз вярвам в това. Второзаконие 28 глава казва, че ние може да бъдем благословени и може да бъдем проклети. Има проклятие, което идва в живота ни. И единственият начин да излезем от проклятието е вярата. Но аз вярвам и в друго. Бог мъздува, сдава до трето и четвърто поколение, а държи благословение до хиляди поколения. И аз вярвам в благословението повече, отколкото в проклятието, защото разликата между двете не е много, около 500 пъти. 500 пъти проклятието на Бог е по-слабо от благословението на Бог. Аз обичам математиката. Този неверник, с който се срещнах, ми каза: докажи ми Бог! И аз казах: ще ти докажа. Безкрайността на числата. Ко? Безкрайността, казва, е философски термин. Към човече, може да знаеш английски и немски, но със сигурност не знаеш математика. Безкрайността е философски термин, който обаче има реален израз в числата. А математиката ни е доказала, че когато едно нещо има израз в нея, то непременно има израз и в истинския и реалния живот. Някъде, извън нашето измерение, може би, някъде има безкрайност, в която ти можеш да съществуваш. Колко от вас имат 10 000 лева заплата за година? Никой не смее да си дигне ръката. Статистиката обаче е жестока. Тя казва, че поне 50% от хората имат тази заплата, които работят. Колко от пенсионерите имат 200 лева на месец? Имам много такива. Тези 200 лева са твоята реалност. И тя има математическо измерение. Когато гледаш безкрая, не си мисли за джакпот. Когато гледаш безкрая, си мисли за необятния Бог, който ще снабди всяка твоя нужда от своето богатство в слава. Аз обичам математиката и много често се лашкам от числата, които виждам в моята реалност и забравям да гледам в ляво, не само в дясно на числовата редица, където е плюс безкрайност. И там някъде е моят Бог. И аз съм толкова фокусиран на моята реалност, която се свежда до числото 200. Или не дай си Боже, до числото минус 200 000. Че забравям да погледна с вяра за истинската посока, в която Бог ме е поставил, безкрая, вечния живот. Един от изразите на безкрай, на вечния живот е, че моят Бог ще снабди всяка наша нужда чрез своето богатство в слава. И може би си чуете, кога ще съберем дискуса? Само след малко. Но той ще бъде дискус на вяра за мен. Като лидер на тази църква и като човек, който е отговорен да си плаща сметките, малко по малко всеки ден, аз съм се фокусирал да вярвам, за минус 70 000 лева за такса смет, която трябва да платим за 10 години за тази сграда, за тези сгради, които църквата ползва само. Но изведнъж има една безкрайна стойност. И тази безкрайна стойност се нарича евангелизацията, благовестието за млади хора. И тя се нарича концерт за 30 октомври. Аз трябва да платя такса смет. Вярвате ли в това? Но всеки път излиза нещо безкрайно. Я концерт, я семинар, я ток за църквата, защото ако днеска след дъждовния ден не дойдете на топло, ще бъде лошо и прочее, и прочее. Колко от вас вярват, че безкрайните цели са по-важни? И колко от вас вярват, че видимите неща стават от невидимия Бог? Аз няма да събирам дарения тази сутрин. Но ще ви кажа, че колкото пари се съберат в кафевите кутии, ще отидат за посрещане, реклама, прочее около концерта и диска.
Аз вярвам в това. Трябва ли да платим такса смет? Разбира се. Но аз имам безкрайни стойности, които искам октомври месец да инвестираме. И аз ще продължа, без да се отказвам, да инвестирам в тези стойности. Справедливо ли е църквата да си плати такса смет за сградите, които ползва? Разбира се. Справедливо е. И тя ще си ги плати рано или късно. Но днес ние имаме един друг изпит. Справедливо ли е всеки един от нас да си плати сметките? Справедливо е. Но днес ние трябва да победим страха. Преди много години срещнах един човек, който нямаше нищо. Освен едно прекрасно семейство. И една съпруга. И една вяра. Наблюдавам живота на този човек 15 години. И днес този човек ми каза нещо, което ме зарадва много. Той ще постигне една земна, материална, човешка, мъжка мечта в живота си. Може би утре, когато видите тази мечта, ще му завидите. Но нещо, което стои за тази мечта, е постоянство, дисциплина, малко по малко, всеки ден в правилната посока. Завистта ще роди във вас негативни чувства, които ще блокират вашата креативност и няма да можете никога да постигнете минимум от вашите цели. А този човек, ако спазва посоката, в която се движи и коригира градусите на отклонение, ще става все по-успешен и по-успешен и по-успешен. Аз бих искал да остана в неговите стъпки, бих искал да следвам неговия пример, бих искал да вярвам, че той е правилният модел. Как се случват нещата в нашия живот? Ефесяни 6 глава. Осемнайсти стих ни казва. И молете се в духа по всяко време, с всякаква молитва и молба, бидейки бодри в това с неуморно постоянство и моление за всичките светии. А и за мене, тъй като отворя устата си да ми се даде слово, за да оповестя дързостно тайната на благовестието, за което съм посланник в окови, да говоря за него смело, както подобава да говоря. Хайде всички да кажем думата кураж. И молете се във всяко време, с всякаква молитва и молба. Някои хора разбират това като слабост, аз го разбирам като сила. Някои хора казват, ти имаш нужда от твоята вяра като патерица за твоите успехи. Аз казвам, ако трябва да отида от точка А до точка Б и не мога да ходя, или съм сакат с единия крак, имам нужда от патерица, за да постигна целта си. Ако съм сакат с двата крака, ще ми трябва проходилка. Ако съм сакат и с главата, нищо не мога ми помогне. А пък ако сърце нямам, съвсем няма да стигна до никъде. Моля ви се, ако сте болни, най-вероятно наследника на Хилтън, наследничката на Хилтън няма нужда от патерици. Не е вярно, следете и психичното здраве и ще видите докъде ще стигне. Най-вероятно си мислите, че Бил Гейтс няма нужда от патерици. Не е вярно. Той подарява милиарди за благотворително, за да може да достигне спокойствие и мир в живота си. Всички ние, без значение колко нули има след цифрите в нашата банкова сметка, имаме нужда от вяра. Която обаче Библията ни казва, че трябва да бъде всячески проницателна. И тъй молещи се в духа, във всяко време, в молитва и молба, бидейки бодри. Ето къде е момента на липсата на умора. Тези столетници не са се уморили от живота. Продължава да блести в очите им надежда.
Срещал съм много хора на болнични легла. Жалко е да потвърдя, но мразя да съм прав, когато ходя при болен човек. С брат Данчо сме си говорили и той също е казал, че това е възможно и че той също го вижда. Срещаш един човек в леглото? Чувам го по телефона само и казвам на жена си, този човек ми казва, болен съм от настинка. Аз казвам на жена си, не е болен от настинка, болен от нещо тежко. И тя ми казва, как можеш да повярваш това? Как можеш да говориш такива работи? Човек ще се оправи след 2-3 дена. След 2-3 дена се обаждаме на този човек, ами в болницата съм вече. След един месец се обаждаме на този човек, ами на химиотерапия съм вече. Нещо го отказало да вярва. Спомням си за една позната в Шумен преди 30 години. Я диагностираха с рак на много тежка форма на рак на женските полови органи. Тази жена отиде и направи максималното, за да бъде абсолютно изчистена и след операция вече 30 години. Тя видя внуци, сега чака правнуци 30 години. Тя продължава да живее и когато я видя, си казвам, тази жена ще ме надживее, въпреки че е 15-20 години по-голяма от мене, защото в очите й виждам блясък. Виждам хъс за живот. Виждам непримиримост към смъртта. Виждам непримиримост към злото. Виждам постоянство в правилната посока. Виждам вяра. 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 Вървя по целия западен свят, презадоволен с всичките му нужди и не виждам нищо друго, освен искрица за сласт и удоволствие, и имане. Аз не знам дали ще дойде края на света, но ако Бог не дойде, и ако това не е част от Неговия план за пълна глобализация, в която Антихрист ще управлява, ще се случва нещо в моя и в твоя живот. Ще се случва нещо в живота на градове и нации. Ще се случва нещо в живота на континенти, за да може неверието да се превърне в вяра. За да може хората да погледнат на Христос. И тъй молещи се неуморно. Хайде всички да кажем думата неуморно. Молете се в духа на всяко време, с всяква молитва и молба, бидейки бодри. Нека да кажем думата бодри. Бодри! Може да не си спал цяла нощ, но вярата ти дава бодрост. Тази сутрин трябваше да се събудя в една необичайна за спане обстановка в 2:30. След това да премина едно малко разстояние до следващата необичайна обстановка и там видях един неверник, с който се разделих. Приятелю, когато безкрайността те срещне, спомни си, че единственият начин да влезе в живота ти е да се помолиш на този Исус Христос, на който се подигра. Ха-ха! Исус Христос ли е Бог, бе? Да. Това е моя Бог. Затова съм Негов служител и затова съм тук тази сутрин да ви проповядвам. Кой е твой Бог? Кой е твой източник? Кой е твоята надежда? Бодри! С неуморно постоянство и моление за всичките светии. Слава да бъде на Бога. Колко от вас вярват, че ние трябва да бъдем... Как беше? Чакай, че словосъчетанието е много хубаво, не искам да го изопачавам. Неуморно постоянство. Не просто не се отказвай. Неуморно постоянство всеки ден. Имам честта да познавам един пастор. На една малка църквичка. Който, когато чуя неуморно постоянство, си представям неговата малка църква от 20-30 човека, която се лашка до 50-60 и пак надолу, пак нагоре. Една църква, която е интересна по своето съдържание, но пастора е най-важното нещо за мен там. Този човек беше диагностиран, че носи в себе си гените на раково заболяване и вероятността един скоропостижен рак на корема и на вътрешните органи носи този ген
и вероятността да умре в следващите 5 години е 90% в страшни мъки, скоропостижен, ако се разболее, ще умре за 3 месеца. Може си представите това нещо? И смятате ли, че това е ужасно? Моля? Ужасно е. Но сега ще ви кажа, че продължава историята с още по-ужасен край. Този човек, откакто се помни, вярва в Бога, откакто се помни е пастор, откакто се помни е служител, откакто се помни жертва за Бога, откакто се помни прави с неуморно постоянство добри дела и се оказва, че децата му и внуците му също са носители на това заболяване. И вероятността да умрат млади всеки миг е 90% за тях. Чувате ли ме добре? Смятате ли, че това е ужасно? Много е ужасно. Но се оказва, че от шестя му братя и сестри, една от сестра му вече почина и оттам тръгна разплитането от този рак. Нейната дъщеря почина след 2 месеца на 22 годишна възраст от същия рак. Дреговия брат в момента е болен от този рак и умира на болнично легло. И другите му три брата са носители на този ген. Ужасно ли е това? Много ужасно. Оказва се, че всичките му племенници, може би 15-20 на брой, 50% от тях имат този ген. Ужасно ли е това? Трябва ли... Имат най-известният лекар по ракови заболявания, един от най-известните лекари в света за това ракови заболявания, каза, аз никога не съм виждал такава голяма трагедия за едно семейство. И този човек продължава да е верен и да проповядва в църквата си и да прави добри дела всеки ден на различни хора и да им помага. Аз съм до него много често. Никога не го видях да загуби неуморното си постоянство във вяра. И каза, единственият ми шанс да продължа да живея не са тези 10%. А вярата ми в Бог. Той не е пастор на най-голямата църква в града, защото всички останали пастири и църкви, вместо да го почетат като герой на вярата, съвременен герой на вярата, клеветят и злословят срещу него. Но за мен той е герой на вяра. Разпознавай примерите, които следваш, защото постоянството означава да си избереш правилните модератори в живота. Правилните водачи, правилните треньори. Примерно един от велик пример за мен, за семейство и вяра, е моята война. На 40 години, когато беше, мъжа и почина от рак на черния дроб, тя работеше арматуристка. Знаете какво значи арматурист? Жена, работеше арматуристка. Пенсионира се на 64 години, ако не се лъжа. 24 от години от живота си тя връзваше тел и се грижеше за своите две деца след смъртта на мъжа си. И когато си прочетах, че има рожден ден, написах: Войно, обичам те, ти си моят герой. Защото героите са онези, които в постоянство и неуморно следват вярната посока. Човечеството е това, което е, защото хора на вяра в постоянство и неуморно не са вървяли по конюнктурата, а са вървяли по правилната посока. Конюнктурното християнство довежда до безплодие. Когато пътувах по магистралата, прочетах молебен за чадородие. Днес в моята страна трябва да има молебен за вяра. И не знам дали молебен ще стигне. Защото вяра трябва на една жена да излезе от секс-шопа и да влезе в майчинството. Защото вяра трябва на един мъж да излезе от да спре да бъде инвеститор в порноиндустрията, не дай се Боже, в проституцията и да влезе в бащинството. И е време църква Светлина на света да се събуди. Светът не е това, което беше. Ангела Меркел няма ти помогне. Не е модно да си християнин, но продължава да е изход
да си вярваш. Президента, при 20 години проповядвах на евангелизации. Западният свят, към който вървим, е носител на християнски ценности. Днес проповядвам, няма никъде другаде християнски ценности, освен при кръста на Голгота. И ти казвам, единственият изход за теб е неуморно постоянство под правилното лидерство. Не в конюнктурност да вървиш към победа. Ако означава да учиш, учи. Ако означава да се трудиш, се труди. Ако означава да загубваш, загубвай. Ако означава да спечелваш, спечелвай. Без значение каква е причината, трябва да продължиш да събираш мед. Имаме ли го вече това в пчелите? Еми, слушайте ме. Да продължаваш да събираш мед. Всеки ден. И всеки ден. И всеки ден. Има сезони. Знаете ли колко е живота на една пчела, ако не се лъжа 45 дена? Само след малко ще изберем отговорник за читалището, за анималнията и прочее. Защо? Защото е време на новите поколения да заякват крилата им на вяра. Ето ги пчеличките. Къде си ти в този кръговрат, наречен църквата на живия Бог? Религиозните представи и религиозните фундаменти рухват. Защото няма вече мед за търтиите. Докато в кошера има мед събран от предните поколения пчели, търтиите имат какво да ядат. Но да ме извинят пчеларите, че това не е много по тяхните правила, но е добър пример. Но когато вече в кошера вселия мед е изяден, единственият начин да се набави е пчели работнички. Не пчели консуматори. Пчелите работнички носят мед. Пчелите консуматори, наречени търти, ядат мед. Ти от кои си? Ти от кои си? Ти от кои си? Християнството не е прекрасна снимка на църковна сбирка или седянка, хареса на 1500 пъти във Фейсбук. Християнството е неуморно и постоянно да следваш правилните посоки. Християнството е целият ти род да е диагностиран в рак. И ти да кажеш, ако ме избавиш, ще те славя и ще ти служа. И ако не ме избавиш, ще бъда в твоята слава. Ако ти чуете някой път, че съм умрял, да знаете, че може би е вярно, ако не е дезинформация, и да знаете, че Бог ме е наказал. Наказал ме за злите ми дела и ме е взел при себе си. Няколко хора разбраха шегата ми. Защото християнството е вечен живот. Започваме с вечния живот и продължаваме. Това е нашата брънка в размислите. И ако ти в своето ежедневно и неуморно постоянство не разбираш целта си, непременно ще загубиш тази цел. Когато чуем, че някой е болен и умира, си казваме, Оле Боже, Бог го е наказал. Когато оживее и е изцелен, е слава на Бога, Бог го благослови. А къде е вечността в това уравнение? Дали това е бизнеса, дали това е брака, дали това е църковния растеж, няма значение. Ти трябва да инвестираш неуморно постоянство. Да си член в църква Светлина на света означава да даваш 10%. Това не означава, че ние сме някакви тартори, които гледат тук или там кой какво дава. Ние не знаем кой колко дава, но ние казваме, ако ти искаш да се чувстваш член, давай 10% за делото Божие.
И аз забелязвам нещо. Хората се уморяват. Няма нищо страшно. Обърни се към човека до теб и му кажа, не се уморявай. Бог си плаща сметките. 1 Коринтяни 9 глава. Апостол Павел сякаш не говори за това. И може би като го прочетем за първи път, ще кажа, пастор, какво общо има? Апостол Павел говори за себе си. Като лидер, някак ще кажа, брат, дожай, ти много говориш за себе си. Четете посланията, ще видите, че това е примера на апостолите. Четете Исус и ще видите, че той говореше за себе си. Защото ако ти не си родил нещо от себе си, теоретиците не винаги са прави. Теоретично нещата му изгледат по един начин, но иначе да са друг. Не съм ли свободен? Не съм ли апостол? Не видях ли Исус, нашия Господ? Не сте ли вие моето дело в Господа? На други, ако не съм апостол, то поне на вас съм. Защото в Господа вие сте печат на моето апостолство. И така, ако ти искаш да постигнеш целта, първо трябва да си свободен. И това е твой първи фундамент. Второ, непременно трябва да си свободен в избора на служение и в своята лична среща с Бога. И не на, и на следващото място, трябва да имаш правилен модератор. Трябва да имаш правилен пример. Трябва да имаш правилен човек, който те води. Трябва да имаш правилен водач. За да стигнеш до определената цел, трябва да те води човек, който е минал по тази цел. Онези, които покоряват Еверест, винаги ги покоряват с водачи, треньори, шерпи, помагат. След това са водачите, които те закарват до върха. И това е една тренировка. Не си мисли, че всеки, който има 100 000 долара, защото толкова струва покоряването на Еверест, може да стигне до върха. Трябва да има дълбоко посвещение, за да можеш да стигнеш до върха. Трябва да си покорил преди това Мусала. Кой е най-високия връх в България? Благодаря. След Мусала трябва да си покорил най-високия връх в Европа. След най-високия връх в Европа трябва да си покорил най-високия на 5000, 6000, 7000, 8000 и толкова. И след това Еверест. И на 8000-то е Еверест. Нали така, колко е височината на Еверест? Не така, 8000. Ами след 2012, 12 декември ни падна ли малко? И така, приятели, кой е твой модератор? Кой е човека, който те води? Много е простичко. Вземате един бял лист и пишете. Кой е човекът, който най-много е повлиял моя живот, за да съм това, което съм? Харесвам ли се в това, което съм? И кой е човекът, който е повлиял най-много? Къде е този човек сега? Съчетава ли се неговите сетнини на живот с Библията? И има ли неща, които той може да продължи да ме води? И къде са хората, на които аз мога да предам онова, което вече съм научил? Ако няма тази приемственост, експедицията се проваля. Защото експедицията на християнството не е да постигнеш Еверест. Експедицията на християнството е да постигнеш вечността, което означава след 8000-ника следва 9000-ника, след 9000-ния следва 10000-ния. Вие се чудите защо хората отиват на Марс. Вие мислили ли сте, хората отиват на Марс. Защо? Моля, някой ми каза нещо. Да го покорят. Чухте ли, че отиват, че има невероятно съобщение за Платон? Плутон. След това ще има невероятно съобщение за четвърта А-галактика на улица Божедар Симеонов, номер 43 на Вселената. Ако Исус не дойде, този постоянен стремеж на хората да отиват в следващото ниво, никога няма да спре.
никога няма да спре. И кой те води в това нещо? Ако хората не вярват в Бога, те задоволяват своята потребност да покоряват в различни материални неща. Ако хората вярват в Бога като Йосиф, Авраам, Яков и всички гиганти на вярата, които бяха постигнали много, но всяко нещо след всяко постижение заставаха пред Мелхиседек и даваха на Силимския цар своята почет и уважение. Ако ти имаш желание да покоряваш, и това е вечният ти живот, никога няма да завиждаш, но ще се радваш с успеха на хората. Никога не спреш да си даваш десятъка, без значение какво се случва в християнския видим свят, защото ти знаеш, че чрез него даваш почет към Бога. И хората, когато са гледали Павел, когато гледат другите хора, си мислят за мотивите. Тази сутрин аз съм тук, защото вярвам в моя Христос. Ако ти си студент по медицина, студент по медицина ли си заради Христос? Ако ти си бизнесмен и милионер, който този следобед ще трябва да посвети свои финанси, помисли си, дали си такъв заради Христос? Какво правиш от живота си? Постоянстваш в добрите неща? Неуморно в молитва? Избираш правилните модератори? Стоиш на правилното място? Имаш правилната подготовка? Подвизаваш се в въздържание от всичко вредно за успеха? Имаш правилна посока и знаеш защо тази посока е правилна? И чакаш одобрението от вечните стойности от не от хората. Тази сутрин вечният живот те предизвика. Този никога не покорим връх, докато не стигнеш до него. Ако трябва да бъда бедняк, за да стигна до върха, ще бъда. Ако трябва да бъда милионер, за да стигна до върха, ще бъда. Но ще продължавам да вярвам, че имам един неуморим водач, който ме притърпва към себе си. И това е Христос. Павел казва, в бедност аз се научих да живея притърпван от Христос. В богатство аз се научих да живея притърпван от Христос. В имане аз се научих да живея придърпан от Христос. В благодат аз се научих да живея придърпан от Христос. Затвора аз продължавам да съм свободен, защото съм придърпан от свободата. От какво си придърпан ти? От какво си придърпан? Религиозните норми загубват своето съдържание хиляди пъти по-бързо, отколкото аз съм предполагал преди 20 години. Религията във всичките и сложни форми ще загуба все повече и повече съдържание, за да дойде вярата. Тази вяра, че Господ е жив и че Той те среща и че Той ти дава смелост да не се отказваш, когато си сигурен, че си в правилната посока. Не търси одобрение от хора, а единствено само от Христос. От Христос. От Христос. Има време, когато е широко около врата и си на поляна. Но времето, в което живеем, е антихристиянско и антиверско. И Христос иска да ни придърпа един към друг в единството на църквата и към себе си в единството с Него. Отче Небесен, благодарим Ти за Твоята слава, благодарим Ти за Твоята любов и благодарим Ти за Твоята сила.
Бъди между нас и ни пази. Амин. Колко от вас имат послание и смелост да не се отказват, може да си дигнат ръката да ме насърчат. Ако имаш болест тази сутрин, не се отказвай. Ако имаш предизвикателство, което дявола те вкарва, за да се откажеш от принципите на Божието Слово, не се отказвай. Аз съм предизвикан да направя нещо, една стъпка на вяра за тези хора, които имат страх от болести, страх от смъртта, поради някаква причина са диагностирани с заболяване, което ще носят цял живот, не непременно да е смъртоносно. Бог е Бог на изцеление. Но Той не е евтен. Преди да станеш и да участваш в тази молитва на изцеление, ще те помоля да повярваш и да го почетеш. Намери начин да почетеш Бог. За мен, примерно, един от начините да почета Бог е да бъда винаги неделя сутрин и сряда на богослужение. Защото аз съм така устроен, че винаги съм готов да давам. Снощи минавам в 3 часа посред нощ покрай една автоспирка, автобусна спирка, и там един бездомник завит с юрган. От това познах, че е бездомник, а не пиян. Бездомник завит с юрган под дъжда, влязал в спирката и спи. Виждали сте такива картини? Аз съм така устроен. От там до вкъщи вече имах план за приют на бездомници на една от моите земи, които имам около Пловдив. Аз съм така устроен. И повярвайте ми, ако имах 10 милиона, щях да започна този проект. Така съм устроен. Казвам, Господи, ресурсите, които си ми давал и ми даваш, аз знам, че трябва да са посветени на Твоето видение. Но аз, примерно, трудно давам време. Затова моята почет към Бога е време. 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 Отказваш ли се да визуализираш виденията в живота си и да търсиш божествено разрешение за тях? Бъди верен. Защото ти си Божието дело на тази земя. Ти. Кажи, аз съм Божието дело. Преди да станеш и да се молиш за изцеление, те предизвиквам да намериш нещо, с което да почетеш Бога в жертва. В жертва. В жертва. И ако ти искаш разрешение на твоя проблем сега, здравословен, материален или друг, просто се изправи и участвай с мене в тази молитва. Господи, дай ми сили да те почитам. Би ли повтарял след мен това? Господи, дай ми сили да те почитам. Дай ми смелост да бъда постоянен. И дай ми време да извървя пътя. И аз извикам божествено изцеление в живота на тези мои брати и сестри с сила от небето и с докосване от рая. И аз вярвам, че Бог е снабдител на всяка наша нужда. И аз те моля, Отче, снабди нуждата за изцеление на тези мои брати и сестри. Дай им дълголетие на тази земя, не като благословение, а като начин, източник за служение пред Тебе. Защото най-великото благословение е да бъдем във вечния живот.
Но днес те молим, Господи, дай шанс на Твоят народ да Ти служи. В името на Исус. Нека Божието здраве тази сутрин да докосне народът му. Амен. Можем да седнем, може да светнем малко. Тошко, молите. Пожелавам ви една успешна седмица, в която Божията благодат да бъде, подготви се там за легалните неща на читалището. Вярвам, че Божията благодат е тази, която ще ви води през тази седмица. Колко това знае, че занималнята, която имаме, е едно благословение от Бога, културната институция, която поддържаме, Народно читалище Петко Славейков, е благословение от Бога. След малко всички, които желаят да подкрепят тази идея, могат да останат за 15-20 минути, защото трябва да направим така, случи се, че избрахме председател на читалището, но и двама, един председател, един подгласник, но така се стана, че те си подаваха оставка не защото са лоши хора и не защото се отказват, просто когато видяха отговорностите, разбраха, че няма да могат да се справят. Плюс и колко специално има 1000 неща на главата си, аз бях изненадан от предложението и като му казах колко ти можеш ли да изключиш нещо, така не. Така че благодарим на Бога за Ангел Ангелов, който пое инициативата, че иска да подкрепи това и да бъде председател. И след 15 минути всеки може да остане, за да подкрепи това, или не след 15 минути, а за 15 минути. Но всички останали пожелаваме една прекрасна седмица в Божията благодат. След обед в 4 часа тук ще има сватба. Бъдете поканени и участвайте в тази сватба. Бъдете истински щастливи от това, че Господ продължава да работи с вас. И ако имате неуморно постоянство, означава, че имате противодействие, срещу което да отстоявате. Бъдете благословени от това, че има срещу какво да отстоявате. Мир вам!